Гледам шефа. Днес нашия домакин Йоан ни прави тур на част от гости. Къща на 4 етажа и двор в София. Ще разгледаме заедно един от етажите на гости. Идваш ли с нас? Тук може да се събере 4 якетата. Почваме с обиколката на приземния етаж. Това са кухнята, хола, това е хола и трапезарията. Това е камина. Чудесно. Двора ще покажеш ли? Това е веранда. Кажи ни в коментарите, искаш ли да видиш и останалата част от къщата. Йоан е готов да ти я покаже. Има пясъчник. Кое ти е любимото? Пътото. Намираме се в квартал Витоша. Последвай ни за още.